на работа. И такъв, защото бил много грозен такъв. Приличал на гъс в главата, направо супер грозен. И те на работа кара, брат, не знам, добре се вършиш работа, ама всички клиенти бягат от теб, много си грозен, приличаш на гъс в главата. И моля да... Моля, Ваня да заяви в изповедалния. Не можем да те държим на работа повече, го уволняват. То се прибира вкъщи, нали, разстроен, да сподели на жена си. Тя направо, човек, толкова време те държах, нали, бър човек си, ама си приличаш на гъс в главата, не мога, всички ми се смеят, не мога, разбираш, напускам те, напуснал го, той е супер се разстроил. Тръгнал, отишъл при приятелите си, те му казали, брато, ние заради тебе една пичка не може да заребим в нашата компания, много си грозен, приличаш на гъс. И той, нали, вече съвсем отчаян такъв вече. Всички изгонят го от работа, жена, приятели, всички отива се самоубива и вижда една шахта така. И искал да скочи в нея, погледнал първо така само да погледне и отдолу се чул. Ей, да не знаеш да се изсереш сега.